Живей така, все едно това е последният ти ден на теб, душата в това ти тяло. Дишай така, все едно това е последният ти дъх в това ти тяло. Говори така, все едно е последното, което казваш чрез това тяло. Люби така, все едно е последната и дори единствената ти любов, изпитвана в това тяло. Опитвайки се, наслаждавай на всяка хапка като за последната в живота си, опитвана с устните на това тяло. Докосвай като за последно с пръстите и устните на това тяло. Радвай се като за последно от и на през това тяло. Всичко, което правиш, прави със съзнанието като за последно. Ще рече, прави го осъзнато и съвършено. Защото не знаеш в кой миг ще си отидеш и какво си оставила след себе си. Говоря от и на душата. Последно. Понеже не знаеш кога ще спрат да виждат очите ти, телесните на това тяло, нито кога ще спре дъхът ти, вдишан и издишан от това тяло, нито кога ще замлъкнат устните ти на това тяло. Кой ще е последният ти жест на това тяло? Коя ще е последната ти хапка, поета и усвоена от това тяло? Последната капка, която е овлажнила устните, лицето на това тяло. Последната крачка, направена от краката на това тяло. Последната дума, изречена от и чрез това тяло. Последната молитва, изречена било то на ум или глас в това тяло. Последната песен, изтънаникана или изпята на ум или гласно в и от и чрез това тяло. Последната картина, видяна и или нарисувана чрез очите и ръцете на това тяло. Последното творение, което направи видимо материално благодарение на това тяло. Всичко, което мислиш, правиш, говориш, изработваш, докато си в това тяло. Всичко прави с любов и благодарност и съвършенство, както за Бога в себе си и себе си в Бога. Какви ще са последните ти впечатления от света и другите, когато напуснеш това тяло? И какво ще оставиш като следа от себе си в света и другите на материален план? Живей без да си втълпяваш. Мементо мори. Мементо мори, помни, че си смъртен, помни, че ще умрееш, осъзнай смъртността си. Всъщност, живей и помни божествеността си, божествената си душа, дивина анима. Какво красиво и достойно съзнателно сътвори за радост на всички свързани с нея души. Душата слиза тук да се учи и общува на материално ниво с другите души. Тъй, както при компютърните игри си разиграват различни варианти при различните нива и различен брой на играчите, аватарите и техните волеви и боен арсенал, потенциал, артистите и актрисите образно казано сменят ролите, дрехите, декорите, интериора и екстериора се променят за всяка пиеса и сцена, но няма такива, които да носят едни и същи дрехи в различните пиеси и извън театъра, когато го напуснат и приберат вкъщи. Нито мислят, говорят и постъпват по един и същ начин в абсолютно всички пиеси и извън театралната сцена. Душата на Хит Леджър опита да носи сценичния облик на Жокера, създаден в представите му и от него в тяло, поне
до приключване на ролята му във филма и извън сценичната площадка. И напусна материалното си тяло преди да доизгради и завърши ролята си във филма. А какво остава за един и същ образ с една и съща разрушителна нагласа без промяна? Коя душа би могла да понесе? Дори Шива временно се изявява като Рудра, този, който кара всички да плачат по време на космическото разпадане. Няма такива. Дали еволюира, революира, инволюира? Няма такава душа в абсолютен застой. Щом сме в тела, променяме, фигуративно казано, форми, настроения, навици, характери, характеристики, физиономии, маски, грим, прически, бельо, дрехи, приятелства, врагове, симпатии, роли. Това, което душите извън ограниченията на опаковката не правят. Всъщност телата ни през хилядолетията и измеренията са аватарите на душата. Тъй както тук в интернет си избираме аватарчета, променяме им пола, формите, изгледа, бръчките, цветовете на кожата, косата, очите, дрежките. Те. Етх ит си тира. Хареса ли ти ролята, която си избра да играеш този път в този свят, в този сън, и успя ли да се вживееш в нея тъй, щото да се усетиш и събудиш удовлетворена от изпълнението? Ще се справиш и с всяка останала съвършено и абсолютно безгрешно. Аз съм ти. Те сум. Интересно звучи на латински. Те съм. А изглежда те сум. Те съм. Те сън. Ти и аз. Ме ес. Повторете няколко пъти без да спирате. Ме ес, ме ес, ме ес, ес, ме ес, ме ес, ме ес. След няколко пъти се чува сме. Ти съм аз. А от санскрит на дивехи се превежда аз и ти. Божествена душа. Божествена душа. Атма. Илахе навсеве спирит. Божествена душа. Последното е на дивехи. Илахе навсеве спирит. Сия ноа кия прадра капеда Ешуа Еши Кришна Христа.